Ако не можеш да забележиш грешката, то ти най-вероятно си в Силвър. Един същи дух на мид имаме Ясу с Conqueror и Телепорт и Талон с Ignite и Electrocute. И въпреки лекото предимство на Талон заради Ignite, то двамата са горе-долу равностойни. Но в следващите секунди Ясу ще допусне грешка, която ще му коства цялата линия. Пускам ви ситуацията, за да видим дали може да забележите грешката. Най-вероятно повечето от вас не са забелязали, затова сега ще обясня. Важно нещо, което трябва да знаем е, че ако играч не е изпуснал XP от първия wave, то той ще вдигне втори левел от първия миньон на втория wave. А именно това е случая тук. Минутата е 1.57 и втория wave точно е пристигнал. Грешката, която прави Ясу, е, че вместо да се отдръпне, той не уважава факта, че талон е на един миньон от това да вдигне втори левел. Вижте какво се случва. Вижте как нещо толкова малко прави играта на Ясу от тук нататък изключително трудна. Ако клипът ви е бил полезен, последвайте ме и ако искате да разберете как лесно може да качвате дивизии, ми пишете на лично.